Всеки, който се бори за бъдещето, живее в него и в настоящето. Подкрепете свободното слово сега. Кликнете върху линка към Patreon в описанието на това видео. Здравейте, гледате Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Месец юни е един от горещите в българската политика. Само през последните няколко дни отбелязахме годишнини, които сега си струва да спомена, за да бъдат нещо като рамка на разговора, който следва с господин Осман Кутай. Разбира се, на 10 юни преди 30 години се проведоха първите така наречени свободни избори в България, които тогавашната антикомунистическа опозиция загуби. На 14 юни преди 7 години започна протеста срещу назначението на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Между тези две дати се родиха царя и неговия падар, който сега го наследи като премиер. Така че имаме една наистина доста ясна рамка на нещата, които се случват в България през последните 30 години, от която да започнем. И затова първият въпрос към господин Октай е: кои илюзии през всичките тия години претърпяха най-голям крах? Всъщност, да припомня на вашите зрители и слушатели, че на 1 април 90-та година от Силистренско село Бабук, аз с гръм и трясък попаднах в кухнята на тогавашните исторически събития при подготовката на изборите за Велико народно събрание. Като заместник-председател на ДПС, отговарящ за междупартийни взаимоотношения, първата ми среща, вече като след като получихме регистрация, направих среща с Георги Спасов. Бог да го прости, дясна ръка на доктор Желев в централата на СДС, за да се представя и себе си, и политическата формация Движението за права и свободи. И Георги Спасов ми направи среща с доктор Желев тогава. Описал съм тези събития в книгата, която издадах, Крахът на една илюзия. И тогава, като наивно селско момче, зададах с неопитността си простички въпроси на доктор Желев. Защо от кръглата маса се прие изборите да бъдат управлявани от кликата на БКП, начало с Луканов, Добри Журовци и Любен Гоцевци и с всичките ресурси на властта и службите да контролират изборния процес и защо изборите са след 2 месеца на 10 юни за Велико народно събрание и ще се променя конституцията. Няма ли опасност да загубим изборите, казах, след като аз идвам от район, където няма структури на СДС. Няма кой да организира и да провежда изборите в Силистренско, Разградско. А имаше и много голям страх, господин Октай. Почти нищо не беше променено. Тогава отговора на доктор Желев беше, че те разчитат бързо на емоцията на гражданите, да. И са убедени, че ще спечелят изборите. Но какво се случи? Както е казал Сталин, който брои и контролира изборния процес, той печели. И на 17-ти след балотажа БСП имаха 211 мандата във Велико събрание и СДС загуби изборите. Ние бяхме в парламента и тогава започна всъщност крахът на тази илюзия, която очаквахме всички граждани на България и не случайно след 30 години даваме тези събития от Орлов мост, големия митинг на СДС, гражданите с децата на бенете си. Тези деца вече са на 30-35 години и всички тези хора се оттеглиха и станаха пасивни, за съжаление, днес от разочарованието, от краха на техните очаквания, от краха на техните илюзия. Те станаха пасивни и затова голяма част от обществото, над 60%, не излизат на избори, не вярват на днешните политически лидери и всъщност това е големия провал, според мен, на разочарованието на гражданите и избирателите, не вярвайки на политическите днешни лидери,
от тези лъжи, които се случиха по време на тези 30 години. Да, това ще я да кажа. Те не вярват, защото всъщност в България по-скоро не се прави политика, а политиката се използва да се прави бизнес. И вие сте наистина жив свидетел в някоя част от тия години, за които говорим, и участник в конкретни събития. Говорите периодично за тях, написахте книгата, която споменахме. Кога започна всичко от Беров? Ще припомня, за да бъда кратък, ще припомня много ключови, важни исторически дати, особено да припомня на това поколение на прехода, тези, които бяха на митингите тогава. Аз само на 38 години бях, когато дойдох в София. И много млади хора не помнят, но родителите нека да им припомня важни исторически събития, които бяха преломни в историческия момент. 1991 година, 36 народно събрание, СДС и ДПС направихме първото демократично правителство на Филип Димитров. Само след 10 месеца това правителство беше бламирано и след това, въпреки че Движението за права и свободи поставихме условия на СДС за съвместно управление още от откриването на сесията на 36 народно събрание, искане за забрана на комунистическата партия и БСП, не само, че това не се случи, а в последствие с мандата на ДПС, с подкрепата на комунистите, 83 народни представители гласуваха за правителство на Беров, заедно с плюспите от СДС. Това беше ключовия момент още 1992 година, когато се избра първото правителство на групировките, които се създадаха групировките. Нарекоха го правителство на мафията. Правителство на мафията, да, известно за прехода. Но интересно. Тогава все такива правителства ли ни управляват? Значи тогава всъщност зад кулисието, заедно с Лукановия модел и модела Доган, превзеха властта и създадаха тези групировки, като ги сложиха на входа, на изхода на всички държавни предприятия и източиха предприятията. И по този начин се създаде Г13 с 13 банки, които в последствие костваха убийството на Луканов, но костваха и краха на Жан Виденов и доведаха гражданите до блокиране на 10 януари на Народното събрание, където и аз бях народен представител. Идването на власт на правителството на Иван Костов с 137 мандата. Това беше най-позитивният, най-ключовият, най-добрият момент за тези граждани, които очакваха най-после след 7 години от началото на демократични процеси, тези очаквания от Орлов мост да се случат. И така, значи да уточним последователността. Мафия СДС, мафия, мафия, мафия СДС, после мафия, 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 само мафия, така ли? И най-ключовия момент от сблъсъка на управлението на Костов с това задкулисие, с тези групировки и сблъсъка на Иван Костов с по похода на България и неговото правителство към членство в Евросъюза, членство в НАТО, тогава член в Международния валутен фонд, стабилизиране на лева и така нататък, огромните приватизационни сделки, отнемането на тези предприятия от ръцете на тези групировки, всичко доведе до настроение срещу управлението на Костов с цялото задкулисие. Тогава се стигна до това, че имаше от името на това задкулисие пробиви в Министерския съвет около Иван Костов, прословото разследване от на генерал Атанасов на НСС, доклада за пробивите около правителство на Иван Костов. Да, и тогава беше отстранен Бонев и половината. Да, бяха отстранени 9 министри от кабинета и сега виждате какви публични позиции имате и днес, след толкова много години, да, в публичното пространство и в кое пространство са най-интересното. Да, най-интересното, което се случи 2001 година, когато проучванията показаха, че Иван Костов и ОДС ще повторят властта си, тогава на 26 април от Мадрид пристигна Симеон и обяви своя политически проект за изборите като спастила на България. Но искам да припомня, че
Движението за права и свободи до 1997 година по наше решение на основателите бяхме част от Обединените демократични сили. Да, така Доган, Доган и компания напуснаха Обединените демократични сили и с люспите от СДС 1997 година направиха Обединение за национално спасение и отделно от ОДС тръгнаха на избори с Луджев, Арлин Антонов, Венци Димитров и секретар им беше Стоян Денчев, известния от библиотекарите днес. Но най-интересното, защо споменавам този патрон на това обединение, стана Симеон. На плакатите, с негови снимки, с негови подписи, на плакатите от Мадрид, той подкрепи тази коалиция. Още тогава започна неговата подготовка за идването на власт в България. Да, това да, е много да. Ключов момент. Значи, не е подготвен 2001 година, веднага да идва като политически проект. Всъщност, с идването на Симеон, за да не се случи това, което се случи с Иван Костов, да вземе повече от 120 мандата и сам да управлява и да даде отпор на задкулисието и на тези групировки, всъщност, първо се създаде, той дойде в България и взема 120 мандата. Бяха регистрирани с неговата абревиатура дублетни партии, точно така. Дублиращи формации, за да отклонят определен брой гласове, за да няма повече от 120 мандата. Много ключ, добре, да хвърли вече моста, да хвърли вече моста към наши дни, господин Октави. Но Само да завърша. Симеон, като дойде с НДСВ на власт, с 120 мандата, нямаше никакви партийни структури и членска маса в страната. И някой трябваше да кадрува от негово име. Нещо ключово важно. До ден днесен голямата лъжа е, че той искал да прави правителство с СДС на Надежда Михайлова, а не с Доган. А просто обвиняваха СДС и това остана като лъжа в публичното пространство, което отврати още повече СДСари, още повече от хората, очакващи демократичните промени и се оттеглиха от СДС. И затова СДС изчезна от политическото пространство. Това беше важен момент по-късните години. И в последствие царя беше поставен изключително на подчинение на Доган и на Илия Павлов и те кадруваха всички структури на държавата и тогава не случайно аз, като заместник председател на ДПС, си фърлих оставката. Това не е важно, но обявих в публичното пространство веднага, като се направи правителството между НДСВ и ДПС, че се прави партия на мултигруп, на групировките по модела на Беров. Така, и тая партия сега как се нарича? Тази партия, коя партия? На Беров и на групировките, и на мултигруп, да, която се направи тогава. Днеска тази от вече близо 20 години управлява модела кой? Който се създаде и стартира тогава с тези кадри, които за тези 20 години до такава степен превзеха като тумор цялостното управление на държавата. И не случайно тогава охраната на Симеон и преди това на Тодор Живков стана главен секретар на МВР и беше произведен в генерал и до ден днешен той ни управлява от името на това задкулисие. Но този модел вече се тресе. Този модел от няколко месеца много силно е разклатен и аз искам да предположим какво ще излезе от дълбините на морето след всичките тези катаклизми природни. Виждате, че... За да не задавам съвсем конкретни въпроси, кажете си версията първо. Значи около изборите, около избора на главен прокурор Гешев и пресрочното му влизане в главна прокуратура, внушението, че Бойков си избира главен прокурор, Цацаров отиде оглави компи. Аз тогава казах, че Бойко Борисов, след като преди години обвиняваше модела кой Доган, че са го поръчвали, че ще го унищожат, последствие се прегърнаха в съвместно управление и в съглашателство и казах, че след вече утвърждаването на тези избори, че Бойко Борисов попада в капана на това задкулисие след 10 годишно управление и те ще го разобличат и ще го детронират и ще създадат нов модел, нови спасители след краха на управлението на Бойко Борисов през тези 10 години, изкарвайки на преден план много корупционни сделки. Това се случва днес. Сега в момента това, което наблюдаваме, аз съм убеден,
че силните хора, които крепяха властта на Бойко Борисов последните 10 години, като Васил Божков, като Валентин Златев и други олигархични кръгове, всъщност днеска са удрени от прокуратурата по времето на Цацаров и сега. Не случайно, вече последна година-две, аз повтарям, че прокуратурата, главна прокуратура, стана основен политически играч в политическото пространство за преструктурирането на политическото пространство за следващо управление. Винаги, когато се износи един проект и когато обществото вече има негативи, настроение срещу такъв модел или срещу такъв лидер, зад кулисието винаги подготвя следващия да докара следващия спасител. Затова споменах за Беров, затова споменах за Симеон, затова споменах и за Бойко Борисов. Те правят всичко възможно днеска, са около този модел, кой Пеевски, Гешев, Цацаров и бивши офицери от Държавна сигурност, които днеска са преподаватели в библиотекарския, правят всичко възможно от името на задкулисието, чрез съдействието на органите на властта, на прокуратурата и други служби, да направят всичко възможно да бъде детрониран Бойко Борисов, преди гражданите да са излезли отново, като на Орлов мост, да търсят свои собствени лидери, те да им назначат следващия спасител. Кой? Винаги има те са достатъчно подготвени. Не случайно в различни наши университети вече работят млади, образовани, харвардски, подготвени млади кадри, които като нищо могат да бъдат представени утре при едни екстремни улични събития, в които вярвам аз след разкритията, които прави Божков, а той не е спрял. Тоест, вие мислите, че ще се лае кръв, така ли? При ваш колега на негово предаване, при Веселин Дремджиев, още есента казах, че страхувам се есента на 20-та година, както преди години, да няма кръв в софийските улици. Защото групировките вече си обявиха до такава степен война, защото аз управлението също включвам в тази битка на групировките, защото една групировка, създадена през Могурата и чрез охранителните фирми, чрез рекетьорските фирми, през мутренските години, по същия менталитет управлява държавата вече години наред. И всичко това вече днес в този сблъсък се разобличава, и то от най-силния човек на кухнята, който разполага с милиарди капитали не само в България, но и в чужбина, и директно свидетелства начина на управлението на страната. От законодателния орган, как се правят законите, как се плащат лобистските закони и изпълнението им после. Ето днеска изтекаха записи на Васил Божков за изтеглени 67 милиона. И той за 3 години, които той очевидно е дал. За няколко години. И директно той казва, че тези пари са отишли при Горанов, при Бойко Борисов, и той казва, че има достатъчно доказателство, но никой не го търси. Аз даже започвам да си мисля дали беше случайно днеска влизането отново на прокуратурата и на службите в дома на Божков, да не би да търсят остатъци от тези пари, както бяха намерили около 10 милиона при хотелиерите, при техните... В кутии за обувки, казвате. Да, точно така. Някой се опитва да търси тези пари и трудно ще изкарат, примерно Васил Божков, тези извлечения, които показват, ако покажат 5 милиона, те няма да са достатъчно. Ако намерят да покажат някакви налични пари, дори поставени налични пари, да кажат, ето, намерихме ги парите, за които говори Божков. И иначе трябва да надеплят 67 милиона от някъде. 67 милиона трудно ще бъдат извадени налични. Добре, обаче Божков не е алтернативата, нали? Не. Божков е алтернатива за изкарване на кирливите ризи, които така. Най-после да се будат, и надеждата ми е в това младо поколение, 30-35 до 40 годишна възраст, деца, които са били на раменете на родителите си на Орлов мост. Нека нашите коментари, с нашите исторически така припомняне на исторически събития и предателствата, които са извършвали
дори от така наречените лидери на демократичните сили, всъщност нека да разберат, че има надежда за бъдещето на техните деца. Да не стане така, че родителите им, които са очаквали на Орлов мост, за тези 30 години България да стане истинска европейска, богата държава, Швейцария на Балканите, както казваха някои политици на прехода, всъщност днеска те да знаят, че техните деца, които растат днеска след 30 години, да не плащат техните грешки. Да, да, но то само с чакане не става, господин Октай, понеже разбира много чакане. Разбира се, разбира се. Аз очаквам тези отвратителни разкрития, и първо ще има такива разкрития. Не случайно Бошков задава въпроса, защо пращаше Севда всеки месец в моя офис. Всичко това поставя в взаимна зависимост и от бездействието на прокуратурата, от пасивността. Аз съм убеден, че Бошков ще покаже и очакваните доказателства, които няма да дискредитират неговите свидетелски показания, дали ще бъдат гласови, дали ще бъдат видеоматериали. Видяхме последната седмица, тук тече скандален гласов запис на Бойко Борисов, който то отрича. Днеска гледам и Караянчева отрича, но да кажа една новина от твоята медия, от уважение към теб. Вчера ми се обадиха от името на женска организация от Кърджали и тръгват подписка да правят по отношение на обидата на Бойко Борисов към жените от Кърджали. И че Караянчева не защитава авторитета на жените от Кърджали и призовават всички жени да ги подкрепят в цяла България за тези обиди, които са отправени от в този запис. И всъщност това го свързвам и с напрежението на убийствата, които са извършени, погромите върху семейства, върху жените от мъжете и така нататък. И така нататък. То всъщност долу-горе е аналогична реакцията на жените и аз очаквам всичко това и допълнителни нещата в видеоматериали. Само това ще въздейства на младите хора в България, които отвръщавайки се да блокират държавата от името на своите родители и техни провалени очаквания, илюзии и така нататък. Добре, обаче два процеса очертахме. Този, който с сценариите се случва, вие прекрасно го описахте с 30 годишна давност и противопоставяме на него една потенциална автентична гражданска енергия, която би била акумулирана чрез доказателствата, които сега излизат като компромати всъщност, но най-вероятно са истина. Тоест, вие смятате, че автентичната воля за промяна на гражданите ще надделее над поредния сценарий, така ли? Абсолютно. Казвам, че за този път гражданите, особено младото поколение, особено тези, които са около 2 милиона в чужбина, и виждаме, че почват да се връщат в България и надеждата ни е в събуждането на тези хора, защото днеска техните родители са на прага на пенсиониране и голяма част от тях или ще получават минимална пенсия, че нямат трудов стаж, или не са осигурявали по време на този така наречен преход, криминален преход, и ще настъпи голяма драма в тези това поколение, което вече влиза във възрастта на пенсионирани, тези, които бяха на Орлов мост, и тези деца вече са на 30-35 до 40 годишна възраст, необременени от комунистическо време, непромити мозъци, нямат носталгия към Живковия режим и така нататък. Тези млади хора, всъщност аз съм убеден, че от разкритията, от кухнята на хора като Бошков, той зато и всъщност получава тази подкрепа днес, като той казва, станахме 100 000. Не, че ще го подкрепят за политически проект. Те, подкрепяйки го, искат човек от кухнята, и то на такова високо равнище, който е подкупвал всички разбойници в парламента, всички партийни функционери, без те се наричат вече партии на статуквото, нали? Всички партии и всички са в тези далавери. Не случайно има напрежение вътре в БСП и около Корнелия Нинова от така наричаните олигарси в партията, червени олигарси, които са в основата на тези изграждането на тези корупционни механизми. Но Бошков е бил
почти държава в държавата, контролирайки абсолютно партийно-политическия и управленческия елит на държавата, и когато не само с записи, защото те отричат записите, ако се покажат видеоматериали, които тотално биха преобърнали, отвръщавайки това младо поколение, да се вземат в ръце и да не се поддават на такива фалшиви спасители отвън, които ще дойдат и ще застанат. Само да дам един пример. Когато бяха протестите, които оглавяваше Плевнелиев на времето, които бяха превзети от хора като близнашки, който сигурен съм, че е участвал в твои предавания преди. Един единствен път. Един. Моля? Един път. Точно така. Значи той с папките в ръце опита се да стане част от протестиращите и да оглави тези протестиращи. Добре си спомням, да. И в последствие, да. И в последствие опитваш се да оглави и да стане лидер и стане един от лидерите на протести. И в по-късно дори Плевнелиев го назначи за служебен премиер. И сега виждате, че той стана най... Това не трябва да се повтаря, нали така? Затова го давам този пример. Затова давам примера с Симеон от Мадрид. Затова давам примера на такива хора, които примерно с излъченото публикация 2009 година от Кочан на Доган, как депутатите са негова функция, те са никой, как разпределят. Ами думите не са ли съотносими към думите на днешния Бойко Борисов, който казва, че депутатите са били безделници, обидата срещу председателя на парламента. Това не е лично обида към жената, която оглавява и негова подчинена. А това е парламент. Той обижда парламента. И тук съм солидарен с думите на президента, че атакува се ръководител на най-важната по конституция държавна институция в държавата. И днеска не чуваме, една седмица върви скандала, ние не чуваме реакция на депутатите от парламента, отношение на депутатите от парламента за това, че се обижда първия сред първите, нали, най-беше първия сред равните депутати, ръководителя на държавата. Да, от тях нищо няма да чуем. Обаче младите трябва да чуят три неща според мен. Аз се опитвам така да синтезирам това, което вие казвате, много интересния ви разказ. Събудете се, възмутете се, изправете се. Това ли трябва значи, да се случи? Има нещо много важно и като уважаван водещ, известен водещ, бих препоръчал да направите и да покажете на младите хора материалите и протоколите от кръглата маса и предателствата и хората, които са били в екипа на доктор Желев, представлявайки Съюза на демократичните сили, само да припомня, на кръглата маса от името на Съюза на демократичните сили седи Чавдар Кюранов, Бог да упусне. Там седи Анжел Вагенща. Да, на митингите да. Има участвали Слава Дарева и други. Не случайно споменавам тези имена. Не случайно казвам, че лъжата не започва от Орлов мост и от Великото ново събрание. Лъжата започва още от кръглата маса. Аз за това говоря за политическия модел на Луканов, който реализира, контролирайки всички партийно-политически лидери на прехода до неговото убийство от 96-та година. Да. А пък силовите групировки бяха координирани и ръководени, създадени от Любен Гоцев, когато той беше шеф на предизборния щаб, преди това министър на вътрешните работи, заместник министър на външните работи и офицер от службите, заедно с много други служби, пък те създадаха силовите групировки, за които говорим. На да, на които вече края, на които вече все пак обаче края им се вижда, според всичко, което до сега се говори. На кого се вижда край? На групировките и на модела Луканов. Напротив, значи сега в момента от остатъците на ВИС, групировката ВИС на спортистите, те взаимно се унищожават с групировката на СИК, милиционерите, символизираща в лицето на Бойко Борисов, който бил охранител в техните групировки, като подчинен на Бай Миле, убит по-късно в ресторант Славия. Всъщност, в момента от остатъците на групировката ВИС, която пък беше под подчинение и финансов конгломерат на Илия Павлов, и който беше убит,
Всъщност те тръгват заедно с Делян Пеевски, с Доган и библиотекарите, офицери особено. Тук не включвам Димитър Иванов. Има няколко човека, ключови, които познавам на прехода, които имат отношение към координация на всички тези политико-олигархични управленчески проекти, когато шареха в партийно-политическото пространство. Единия, Мутавчийски, Бог да го прости, полковник от службите от първо главно управление, ключова фигура в тези комуникации. Уражен търговец, собственик на една от големите фирми, беше убит. По-късно известен с това, но той беше, познава го лично, изключителен медиатор в пространството на групировките и бизнес групировките. Докато Стоян Денчев, днешния известен, беше медиатор в политико-партийното политическо пространство, не случайно, дори беше наш депутат от ДПС. Да, да. И какво правят всичките тия хора в момента и така да завършим? От тия значи, остатъци какво? Това са много имена. Едва ли в едно такова интервю ние можем да ги споменем. Аз не случайно съм го описал всички тия събития в книгата си, без да спестя имената на преврата, джиите и така нататък, които са случвали през тези години, как се е управлявало. Но искам да кажа, че хореха Стоян Денчев не случайно стоят и зад гърба на патриарха по големите празници, защото те са блокирали абсолютно всичко като комуникационно пространство. Какво искам да кажа? Те подготвят следващия спастел в кавички. Да, това го уточнихме. И решихме, че всъщност има достатъчно енергия сред младите да попречат на този пореден спасител да продължи да ни управлява. Защо говоря за младите и за тези от Орлов мост, техните родители, които са на прага на пенсионерите? Съдбата на България, дали ще бъде в ръцете на поредния спасител на задкулисието по модела КОЙ, които координират с средствата на Кооперативна банка, с средствата на Първа инвестиционна банка и всичките тези зулуми, които се извършваха от групировките, или тези поколения от Орлов мост и техните деца ще се мобилизират и с в протестите да оставят хора като признашки, хора фалшиви герои да превземат техните протести. На това място се среща. Защо? На какво разчитам и това повтарям? И ще го кажа и при вас. И сега сме в Facebook пространство, интерпространство. Всеки може днеска да чухме, да разбере кой е бил Осман Октай, кой е бил Калин, кой е бил... За всеки има информация и много лесно могат да бъдат разобличени фалшивите герои, които ще ни бъдат представени, дори да са те от Харвард или някакви други университети на Запада, подготвени от тяхното кутило. Точно така. Благодаря. Осман Октай в един изключително интересен и много подробен разказ за последните 30 години с прогнози за следващи. Аз ви предлагам, между другото, да си допишете книгата и пак да я издадете, защото сигурно има какво да добавите. И то трябва сигурно на няколко години да я преиздавате. Аз друга работа нямам. Аз от няколко години съм пенсионер и съм се оттеглил от всичко само с една кауза. Да говоря на младите хора какво е било. Защото така както те не знаят, все още от нашите учебници, историята на 45 години управление на комунизъм, така също не знаят какво се е случило 30 години по така наречения преход, който е изключително криминален преход. А всичко трябва да се знае. И ние се опитваме, макар и така с ограничените си възможности, да казваме какво се е случило, за да не се повтаря то. Затова ви елиминират от медийното пространство постепенно, за да не пречете на тяхната идея да излъчат поредния спасител. Такива като мене никъде няма да останат. Това го правя като мрачна прогноза, но реалистична, за съжаление. Да, е вашето време. Дай Бож. Благодаря. Осман Октай в разговор за видимо и невидимо, за да бъдем винаги във връзка. Следвайте и харесвайте страницата ни във Facebook. Лека вечер. Всеки, който се бори за бъдещето, живее в него и в настоящето. Подкрепете свободното слово сега. Кликнете върху линка към Patreon в описанието на това видео.